Знаете ли, че можете да превърнете телефона или компютъра си в истинска машина за печелене на пари? Да, това е напълно възможно. И днес ще ви покажа 3 лесни и практични начина да започнете да печелите пари онлайн още днес. Няма значение дали сте у дома, навън или дори на път. Тези опции работят от всякъде. Затова останете с мен през следващите 2 минути, защото третият метод може да промени живота ви. Социалните мрежи, като TikTok, Instagram и YouTube, са пълни с хора, които печелят пари, като създават видеа или снимки. Как да започнете? Намерете тема, която ви харесва, например мода, храна или забавление, и публикувайте редовно съдържание. След като натрупате аудитория, можете да печелите от реклами, спонсорства или продажба на продукти. Ако имате умение, то може да ви донесе доход. Платформи като Fiverr и Upwork ви позволяват да предлагате услуги като писане, дизайн, превод или управление на социални мрежи. Как да започнете? Създайте профил, опишете уменията си и започнете да работите по малки проекти. С лаптоп или дори телефон можете да започнете да печелите пари веднага, без значение къде се намирате. Онлайн магазините като ET, eBay или Facebook Marketplace са чудесни места за продажба на ръчно изработени стоки, стари вещи или дигитални продукти. Съвет: ако нямате продукти за продажба, можете да опитате дропшипинг. Това ви позволява да продавате продукти директно от доставчици, без да съхранявате инвентар. Това е бърз и лесен начин да стартирате бизнес с минимална инвестиция. Започнете още днес и променете живота си.